Дами и господа, здравейте, аз съм Влашкия Костреш и днес има лек теч в моята спалня. Много малко, не е много. Гледайте какво става. Гледайте какво става. Та кофа е пълна до половината и общо взето на всеки 45 минути трябва да отида да я изхвърлям. На всеки 45 минути, защото се пълни толкова бързо. Толкова много капе. Е това тук в момента е горе-долу малко, почти половин час има, откакто я смених последно. Викахме то от строителната фирма да дойде тук да погледне какво е положението, да отиде при съседите отгоре, които ги няма. И както е, то дойде тук и виждате ли там, откъдето тече самата струя, не само капките на я, струята. Значи, там само си капеше, нямаше струя. Он я дойде, чувърка там с пръст малко и осра нещата и сега вместо да имаме няколко капки от там, си имаме цяло чучурче. Я така, а тук мога да си измием краката по това. Мога да си измием чиниите с тази вода. Да. За какво дойде, я те викнах да ми помогнеш да оправиш нещата, а не да го осереш още повече. Да. И общо взето, тоя теч ще продължи докато се разтопи всичкия сняг навън. Абсолютно всичкия. А той е много. Или докато го оправят, което няма да е днес. И така. Yeah. Много малко капе, не е много, не е много.